Це. Пробвам някакви книги. Wow. It's a very good day. It's a very special day. Да. Куча. Да ти кажа, ясно знам. Моите кучета са много яки. Правят ли секс? Какво е секс? Нащо не знае какво е секс. Защото няма интересува глупости, затова не знам какво е. Става! Давай ти. Тей. Добре, не става. Искаш ли 4 книги? Такива енчантници? Не, благодаря. Какво са те изкучите? Мама! Аз... Поправя, аз... Идва това! Идва, обвече го, моля. Сярай. Ауч! Сярай. Не съм ти казал, да ставаш. Сярай. Не, не ми казваш. Сярай. Ох, майке! Сярай. Дей, колко пъти сярай сказа. Друг прав. Глава. Ейде, вие сте в училище, трябва да сте седнали. Сярай, бе, Марик. Ей, Маничо, сярай тук. Какво става ти? Вие сте много сладки. Да, вярно, аз съм много сладка. Аз не те приказвам. Не ме интересува. Супер. Моите момичета. И аз ще взема един момичета. Сложа тук. Да, какво? Пиеркин. Какво? Пиерка, боя, пия. Къде беше Тео? А? Тео. И ще сложа и име. Ама не мога. Искам да сложа на едно куче Тео името. Бъде, то не може да издава, бе. Гео, Тео. Къде сте? Аз ли? Не, дядо. Ой. А! Ще сложа име, чакай. На мен? Да. Що? Тео сложа. Ми не мога. Значи ти се ставаш идиот. Ой! Ако някой сметне тая за шантава, аз съм много... Я излезе с вънка. Няма нищо да ти прави, искам просто за нищо да ти покажа. В момента нещо правя и аз... Не мога. Ме трябва да ти покажа на нещо. Power 1. Спа. Спарте. Излезе на вънмата. Ти ми трябва за това. Аз? Да. 4 левела иска. Добре. Чай сега да не го задам. Ди. Ти виждаш ме? Не. В момента все още не те вижда. Горе си дупи дух. Да се стопля малко до петнисто. Ох, моите опащите. Мало да се опържа. Умирам! Чай. Power 1. Protection. Ау! Да се легна на легото, бе. Ега ти честа, бе. Перерикин. Най-накрая ще се спауниш. Ей тук, кога те убия. Are you okay? Аз съм много сладка, бе, човек. Трябва, смешно, трябва ми малко левели да си убия ли куче? Моля? Какъв цвя? Висата е с кучета, бе. Всички са мои. Знам, че са твои, бе. Супер. А! Така че вече съм помиш името. Виж, погледни, бе. Виж. Има книги отвънка. Какви неща се сложила тук? Не, тя е честа, бе. А? What? What? I'm a
за се напред. Зомби, зомби! Предведете бързо, ама ме спаси бързо! Ама бързо! Влязам на тебе, чевик! Окей, пантомана дойди на мене. Е, голяма работа в този панталон. Вече. Обичам те, Бекко. Благодаря аз тебе както винаги. Ай, слушай, преса. Не. Е, как не? Тук сега слагам нещо, да си позня да вземеш, да ги чупиш, де. Кожа! Да взема и листа. Известна мамка ще прави паркур в момента. Що? 10 книги ще направя. Виж малко. Ти сигурно си ги взел в творчество. Не, не съм взел в творчество. Ти във видео ли си? Да. Май забрахме, че сме на видео. Направи слайм, слайм блокове от тези слаймчета, които имаш ли? Да. Добре, чай да сложа природиците. Крипа, баби, крипа, крипа, баби, крипа, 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 крупа, кру... Какво? Трис... Какво? Ау! Как се правят стрели? Сгъзвич. Зомбито умира под водата, хабер си няма. Какъв хабер бе? Хабер. Чест. Оф, и той ли трябва бе? Ужас. Ще се върна на моите пирие. Пирабиди, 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 пирабиди. Ау. Ще прави паркур на мен. Той беше с устата, знаеш. Не, не ми кажа, че ще правим паркур. Умирах. Ти успя ли се качиш за къщата? Как да се кача с тея? Да приглави, нали? Да. Школам се, бай. Взех нещо в чест. Респирей. Моя? Да. А. Не значи нищо няма да е по-моя, няма. Пантум. Панталони. Я ми имаш панталоните. Не, наистина вземи моите панталони. Ау! Да е мой сложа име на панталон. Не, то трябва отдолу. Отдолу? What? What the fuck? Е, не бе. Значи панталони бе. За тебе бе. Кво правиш? Нищо. Аз следам. What? What? White was way to be white. What? Какво? Съм първи. Що ми даде те панталони? Панталони! О, ти наистина доста си си направила. Те. Какво? Те лампи. Тук сложи, там сложи. Не, наистина много са яки. Как ги направи? Трябва ми малко. Трябва ми малко левели, наистина трябва ми до 4 левела. Колко е да? Аз имам един левел, два левела, три левела, четири левела. Толкова, благодаря. Къш, повече ама. Повечето на. Виж май, виж мене. Ох, 10 левела. И ти искаш? Ела, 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 крал. Ела! Малко ти боли от тебе. What? Не, молим се, аз спрай паркури. Да, обаче върху това. Върху това е. Кое? Върху, върху нашото барбекю е. Ето, чай да ти да ги дам другите. Ето. Там са бе. Супер! Чай, аз до утра да отида. Мече. Аз ще се кръстя моя меч някак си. Я съм как се кръстиш? Моя меч ли? Да, как се кръстиш? Меч ч ч ч е. М е М е ч ч е. То. Как го направи? То иска с име 5 левела. Духари! Значи няма да имаш име. Няма да имаш име.
просто да правим. Уче. Аз да не съм тъпо. Две! Кво? Аз да не съм тъпо. Що, какво? Колко ли смисъл? Така, я си да спре. Здравей. О, хареш ли? Не, загубих това, брат. Ми, аз съм горе в къщата. Кога смъртам? Те с панталони. Айран панталони. Тая панталони. Наистина трябва да вземем кол. Ами хора, мисля, че това ще от този видео. Не мога. Кво? Да си служа име. На? На клипата. Трябва, когато ти излезе и там, че може, тогава може да се го... Ми хора, мисля, че това ще е от това видео. Долу да ви е харесало. Чао! Чай, тук има два, които искаме да ги убия много. Аз чао, казвам той. Чай, той взел въже, бе. What? Дай ми бързо лапис, бързо. Вари се, вземи, бе. Ищи ти са. What the fuck? Ти да не се щупи, бе, един ден. А? Ето и. Да, т.е. ще оставим може малко в видеото. Защото много бих искал... Това не бих слушайте това. Кво? Нищо! И уу, камбанката. Ти май много е хареста и камбанка, де там си. Да, обаче просто там много ми пречи. Блъскам се главата, ще умра там. А, защо това тук го направи? Защото явно и ти не знаеш. Това с какво се чупи? А, кое? Да се парят. Е, то няма да ти излезе, то ти ще ти излезе това. Бив! Добре. Хора, мисля, че това ще от това видео. Плиз един лайк. No. Абонирайте се. No. За да станете Харибо. И no. Камбанка... Харибо? Защото винаги да разбирам, че го казваш се това нещо. Харибо е да станеш някакъв, фен, но голям фен. Хора, станете си нов. Това е много мил. Да. Лайкнете, абонирайте се, станете Харибо. Ударете камбанката за бъдещите, за може да гледате бъдещите видеа. И до следващото видео. Чао! Чао!